Привет, приятели! Селта Вило посреща Реал Мадрид. Селта с много добро представяне до момента, с оглед на потенциала си и въобще на представянето през последните сезони. Селта май винаги прави така една добра, сравнително добра есен, с която успява след това да си гарантира оставането в елита. След първите 9 кръга Селта е почти в средата на класирането и ако бъде запазен този ход още 1-2 месеца, според мен небесно сините от Вило няма да имат проблеми, или поне така очаквам с своето място в елита. Ей, после да не вадите, че накрая са изпаднали. Казвам сега, че може да нямат проблеми. Като изпаднат, не съм виновен аз. Реал Мадрид набира скорост. Скоро е дербито с Барселона. Тук със сигурност двойката е най-основно така разглеждания знак, който може да се получи. Но аз ще играя над 9,5 корнера, залагайки на това, че със сигурност с наличието на Реал Мадрид на терена се предполага офанзивна игра, много атаки и от това, надявам се, и много лъгови удари. Лъговите удари тук, за разлика от двойката, да кажем и някои други нисички коефициенти, пристигат с коефициент около 1,87. Не си играя на дребно, така че тук корнерите са достатъчно приятен изход да играем този матч. Фрайбург посреща Аугсбург в двубой от немската Бундеслига. Доста контузини футболисти има и в двата тима. Снимах прогнозата примерно по-малко 48 часа преди началото на двубоя и списъците бяха доста пълни, така че ако искате да бъдете съвсем точни и играете както трябва, проверявайки статистики, проверявайки съставите и така нататък, следва да проверите и колко от футболистите ще отсъстват, защото ми се стори, че имаше около 7-8 футболисти и на двата отбора, по-толкова имам предвид, които може да не вземат участие в матча. Фрайбург, четвърто място с 4 победи и 2 загуби, така че добър старт за Фрайбург, докато гостите са 13-ти, но също с хубаво представяне в последните си матчове, след като постигнаха 2 победи в последните 4 двубоя. Фрайбург обаче, например, ако си спомняте преди паузата на националните отбори или малко по-преди това, шокира с една своя домакинска загуба с 0 на 3 от Санкт Паули. Така че и да ви кажа, твърда единица, като стане 0 на 3, как може да си го обясним? Ще има после, нали, единица, път той 0 на 3. Да, бе, ама ако някой предвиди, че Фрайбург ще загуби с 0 на 3, го поздравявам. Затова в тази срещичка играем над 9,5 корнера. Връщаме се към корнерите. Вентус срещу Лацио. В събота това е гвоздия от програмата на италианската серия А. Двата отбора имат поравни точки 13. Юве от 3 победи и 4 равенства. Докато нямат загуба, разбира се. Докато гостите са с баланс 4-1-2. Вече допуснаха 2 загуби. Юве наистина изумява с своята серия от равни матчове. 4 от 5 последни матча са хиксове. Като забележете, 3 от тези равенства са с резултат 0-0. Ще кажеш, че играе примерно Черно море преди години. Юве да не може да вкара гол, малко странно ми звучи. И точно поради тази причина, поради липсата на голове в последните месеци, нещо вече в мачовете на Ювентус, букмейкерите тотално вдигат коефициента за овър. Така че аз съм абсолютно веднага скачам на този овър и го играя, защото над 2,5 гола пристигат с коефициент около 2,25. В Германия, например, ако играят Байерн и Леверкузен, ще е 0,45. Тук е 2,25. Сами разбирате, че когато гледаме мачовете, трябва да си видим и пазарчетата и коефициентчетата, защото когато имаме такъв овър, той не се пропуска. Сега, дали ще излезе, вече си е съвсем друга идея. Но аз ако знам, че дали ще излезе на 100%, залагам всичко и отивам на Бора-Бора. Така че, тук овър от мен. Другата ми прогноза е единица. Ако не успея с овъра, пробвам единица. Ако не стане с единицата, продължаваме напред. Важното е, всеки месец в края, когато отворите букмейкър рейтинги и цъкнете на моето личице, да сме в зеления сектор, както стана в последните август и септември. Октомври още не е минал, но ще се опитам да бъда на плюс. Така че всичко мога да си ланкаме и да си приказваме, но накрая плюс, ако е видим, когато фактите говорят и отгоре човека мълчи. Довиждане! Атлетик Билбао посреща Еспаньол, като двата тима влязоха в преди пауза за националните отбори с различно настроение и по-точно с различни резултати от своите мачове. Билбао загубиха от Жирона с 1-2,
което пак Жирона вече трябваше да бие се някога, докато Еспаньол надвил дома Майорка. Тук моята прогноза е рискован овър на 2,5 гола. Със сигурност очакванията са домакините да спечелят лесно. Единицата е около 1,47. По-бих я предложил да играете в права колонка за сингъл матч, ако няма да залагате с примерно 1000 лева да спечелите 400, което аз винаги съм бил против. Това е тотално, според мен, на така, не тотално, но до голяма степен сбъркана практика, защото това носи, няма особена придадена стойност. За по-добре атакувай 2-3 прави колонки или по-големи коефициенти събери, отколкото да играеш. Така на времето ще ви разкажа една история. Вано Михов, това беше преди повече от 20 години, нямаше онлайн, нямаше монлайн и така нататък. Вано Михов попълваше ония старото фишче в еврофутбола, няма какво да му крие името, то беше само един. И играеше за 2-3 отбора в Шотландия, аз и до ден днешен си ги спомням, Гретна, Питър Хет и още един отбор, не мога да си спомня. Та тия отбори бяха по втора, трета дивизия на Шотландия. Не мога да си спомня точно в коя дивизия бяха, но със сигурност не е в елита при Celtic и Rangers. И те примерно коефициентите им бяха 1,10 и 1,20. Той кръг бия двата отбора, общ коефициент е 1,30 и нещо. Той слага 1000 лева и взима примерно 30 лева или 50 лева. И така, той беше неговия начин примерно за печалба. Не знам докъде е стигнал и какво е направил, но си спомням, че тогава с тези Гретна и Питър Хет бяха ни влезли така в фолклора на любителите на залозите, че те постоянно биеха и то наистина те не бяха направили 1-2 сезона с напременно 38 мача, 35 победи и 2-3 равни. Така че на мен по-скоро това не ми е по вкуса, по-добре е да избера най-добрите 5-6 мача, ако играя права колонка и в тях да се опитам поне 5-6 коефициента, за да може да увелича, да умножа моята печалба. Иначе за 100 лева да взема 10, това е малко тъпо, честно казано. Тук в Билбао Еспаньол, ако пропуснах да кажа прогнозата, не си спомням вече, стар човек съм, така че играем над 2,5 гола. Довиждане! Байер Леверкузен посреща Айнтрахт Франкфурт в един двубой в Германия, в който наблюдаваме интересно моментно класиране, ако мога така да кажа, преди този двубой, защото шампионетът Леверкузен са зад Айнтрахт във временното класиране. Разбира се, твърде рано е още да говорим за каквото идея, наистина някакво генерално генерализиране на нещата, но е факт, че Леверкузен започна, т.е. понаправи някоя друга грешчица, Айнтрахт 4 поредни победи, едно равенство последните 5 мача и това закономерно доближи Айнтрахт в челото с 13 точки са Леверкузен са с 11, но сами разбирате, че при една победа на Леверкузен нещата се обръщат в полза на аспирините и те ще спреварят настоящия си противник. Тук едната ми прогноза е единица в полза на Леверкузен. Да, малка е, 0,45, но ако искате играйте, мен ми се струва, че ще излезе и не би трябвало да имаме проблеми от това естество. Но втората ми прогноза е може би малко по-интересна, да падне ранен гол в двубоя или да има попадение до 22-та минута, може би малко на късмета, но така поразцъках последните мачове на Леверкузен. Доста ранни голове, особено когато са домакини, така че тук играем да има до 22-та минута. Байер Мюнхен срещу Штутгарт в матч от немската Бундеслига. През миналия сезон този двобой имаше характера на дерби, особено пък след като Штутгарт се представяше много силно, дори завърши пред Байер Мюнхен в крайното класиране. Байерни сега обаче позаписа някои резултати и показа някои колебания. Спомняте си загубата от Астон Вила в Шампионската лига, общо 3 поредни двубоя без победа, освен това с Вила, мисля си, че и 2 поредни ремита в Бундеслигата, точно така. Штутгарт обаче също много хиксира, 3 равенства в последните си 5 мача, така че тук ако се следва логика спрямо резултатите, хикс е най-вероятният вариант, но със сигурност според мен Байер ще спечели. Много тъпо е да играем хикс, макар че всичко се случва. Още се връщам на онази петица, която Штутгарт лепна на Борусия Дортмунд, макар и вкъщи, сега гостувайки на Байер, според мен трудно ще измъкне нещо. Но аз се отдалечавам от края
крайния знак и тук играем над 3,5 гола. Това е основният пазар за голове, който предлагат букмейкерите. Сега обаче следва да уточня нещо, защото като стане 1 на 1 всички ще скочат. Да бе, 1 на 1 или 0 на 0. Да бе, пичуе, 0 на 0, ама аз знам ли как ще свърши матча, за да ви го кажа и да ви накарам, бе, извади пешо 20 лева или 100 лева да заложиш. Аз така смятам, че ще бъде над 3,5 попадения, защото Байер карва доста, средно по около 3 гола на матч. Това не е гаранция обаче, че ще има над 3,5 гола. Матча може да си се закучи и Байер да бие с 1 на 0. Да бе, какво да правим като бие с 1 на 0? Така че играем над 3,5 гола и си свиркаме. Ако стане, стане. Ако не стане, продължаваме напред. Борусия Мюнхен Гладбах срещу Хайденхайм в един от по-малко интересните двубой, поне за мен в съботната програма на Бундеслигата. Домакините трябва да се понапънат вече да спечелят някой матч, защото със сигурност не се представят може би спрямо очакванията. Само 6 точки от 6 кръга, записаха само една победа в последните 4 матча. Гостите от Хайденхайм обаче записаха победа в последното си гостуване, което идва да каже, че съвсем не са за подценяване, но аз ще играя едно за Гладбах. Ботев Полонив посреща Славия в един двубой, в който още в началото ви казвам, че съм изключително изненадан от високата единица, която предлагат букмейкерите. Преди паузата за националните отбори Ботев Полонив пред почти пълен стадион, красива атмосфера, наистина получи се готин матч, Ботев победи Левски. Тук единицата срещу Славия се котира около 1.87-1.88. Аз я играя категорично. Сега, дали ще излезе вече друг въпрос. Нито съм в краката и в главите на футболистите на Ботев Пловдив, нито в тези на Славия. Нямам си идея дали ще излезе единицата, но аз очаквам Ботев да спечели. Ботев, пак казвам, победи, преди Левски победи 48, смятам, че канарчетата се намират в добра форма. Славия, какво да коментирам, поредните размяна на реплики, Венци отходи, дава интервюта постоянно, знаете, този човек, докато е в Славия, той няма да престане да говори. Къде каже някоя вярна приказка и е прав за някои неща, къде обаче излиза и говори просто от неговите си уния, старите соца, неговите си неща, т.е. те не соца ми, то е фигура на прехода, така да кажа. Що ми Венци Стефанов си искал за футбол? Това е края. Довиждане, единица тук. Понасяме се от Испания към Италия. В Италия Дженуа посреща Болония. Домакините са един от най-слабите отбори и реално са на дъното на класирането, след като с 4 загуби и 1 равен в последните 5 мача. Болония успя да стабилизира резултатите, но освен, че не губи, но и не успява да печели своите мачове. Вижте какво направи, цели 4 равенства в 5 последни мача. Мисля си, за втори път го казвам, част от тези равенства вероятно би могло или беше така възможно да бъдат избегнати. Говоря за домакинствата, примерно с Емполи срещу Парма, Комо. Това са двубои, които Дженуа, Болония, простете, би следвало да спечелеше, ако изхождаме от там, от миналия сезон, от участието си в същинската фаза на Шампионската лига. Но както повечето такива отбори, сами може да се досетите това, което повтарям от много време. Един такъв отбор от рода на Болония, Аталанта, той не прави във век и веков най-силните си сезони. Избухне за един сезон, след това всичко отихва. Болония не се знае. Я играл в Европа следващата година, я не. Добре, че в Италия, да кажем, до 7-8 място играят в евротурнирите. Така че това, че Болония в момента играе Шампионска лига, същото с Брест, с Жирона, с една камара такива отбори, които са точно така, танцуват за едно лято, да използвам клишето. Така че това, че Болония играе в Шампионска лига, нищо не означава. В Италия нещата виждате как се развиват. Тук все пак Хикс 2 под 3,5 гола повече в полза на Болония. Освен това, Дженуа има и доста дълъг списък с контузини футболисти. Цели 8 бяха в него, така че и това го имайте предвид.
Жирона срещу Реал Сосиедад, един супер интересен двубой, защото Жирона малко се поусвести, както се казва на жаргон, спечели преди паузата прекъсването за националните отбори срещу Атлетик Билбао, срещу сериозен кораб отбори, така прекъсна серията от 4 поредни мача без победа. Сосиедад продължава да е супер на приливи и отливи, аз продължавам да съм изненадан от представянето на отбора, по-скоро негативното такова. 9 точки от 9 мача според мен са изключително малко, сами може да смятате, че от 27 възможни точки са спечелили само 9. Още сега в първите 9 кръга са пропуснали цели 18 точки. Ясно е, че Сосиедад няма да стане шампион, но и това представяне не е пък по вкуса и по очакванията на всички нас. След още 3-4 кръга, както съм написал в текстовата прогноза, една трета от първенството ще е минало, ще си се завърти колелото, сега сме почти края на октомври, около 20, влизаме в ноември, декември месец, първенството ще се преполови и Сосиедад остава в долната половина на класирането и Европа ще си се отдалечи като нищо. Хигс да е под 3,5 гола, знам, че и Жирона се нуждае от точки, защото със сигурност отдавна е ясно, че няма да направи същия сезон като миналия, но аз очаквам Реал Сосиедад да започне да показва малко повече стабилност. Левски срещу ЦСКА на Националния стадион Васил Левски. Много може да се говори, половина един час няма да са ми достатъчни да се коментира актуалните неща, свързани с двата отбора, но да започнем от там, че дербито, знаете, трябваше да се състои преди два кръга, може би преди месец и по-скоро месец. Но заради текущи ремонти на националния стадион, липса на друг стадион, на който да се изиграе, кръговете бяха променени и така сега с публика и на двата отбора Левски посреща ЦСКА, разбира се посреща, казвам го, защото Левски се води домакин по протокол. Какво се случва от двата отбора? Корено различно настроение, като че ли спрямо класирането, защото сините са в постъпите на върха, изоставата малко от Удогорец, но пък преди паузата за националните отбори отстъпиха на Ботев Поли в един хубав матч на Колежа с 0-1. Също по това време ЦСКА обаче се сгромоляса от и загуби от Слабака Септември и така мини хубавата серия, която Александър Томаш постигна, поемайки отбора, отиде на практика в коша, защото това, че направи 1-2 или вече не си спомня колко така по-позитивни резултата, всичко бе зачеркнато и задраскано с дебелия фулмастер, да използвам на Гриша Ганчев този термин, от това позорно за мен поражение от Септември. Един срещу друг се изправят Станислав Генчев срещу Александър Томаш. Двама български треньори водят се от младото поколение, макар че вече са на сериозна възраст за треньорската професия и двамата работили достатъчно дълго, за да са на мястото, на местата, на които са в момента. Разбира се, Александър Томаш Томовски, както е пълното име на специалиста начало на червените, доста с по-богат опит, защото започна, не си спомня вече, може би 10 години и повече в Банско, след това Верея, мина Беро и така нататък и така нататък, за да се озове на българска армия. Станислав Генчев, предимно помощник няколко пъти в Лудогорец, няколко пъти временен треньор, след това знаете Ботев, мисля, че Воко София беше, но за по-кратки периоди. Така че не много често се наблюдава, особено в последните години, двама българи един срещу друг на треньорските скамейки, макар че имаше и такива случаи. Какво се случва с статистиката на двубоите между двата отбора? В последните години категоричен превес на ЦСКА, извадиха статистика за последните 10 години, 23 дербита само за първенство, в които ЦСКА има 12 победи, 9 равенства и само 2 победи за Левски, говоря само за първенство. В тези 10 години категорично ЦСКА взе своя превес и успя да поуправи баланса си в дербито. Сега не погледнах, не си спомням вече какъв беше общия баланс в исторически план, защото си мисля, че там нещата може би ЦСКА вече да поведе в този общ исторически баланс, но не, това е важно към момента. За тези 10 години и половина дори, защото хванах периода от март 2014 до сега, Левски има само 2 победи. Една през есента на 2022 година
и една през есента на 2017 година. Пак уточнявам само за първенство, защото обаче Левски спечели може би един от най-важните мачове за тези години, финала за Купата на България през 2022 година. Още си ги топли сините този финал и с право, защото реално ЦСКА биеше наред, Левски имаше една серия от 10-11 поредни двубоя, но когато се стигна мача за трофея, ЦСКА го загуби. И реално това беше наистина много важен мач, защото нито ЦСКА, нито Левски печелят купи през всяка година. И е важно, наистина е важно, дойде такъв момент, в който и двата отбора се утешават с купите, след като не могат да станат шампиони. Тук играе по 2,5 гола, завършвам с моята прогноза, тривиално може би, в 11-те последни мача между двата тима имаме само два овъра, като последният е 3 на 1 през пролета за ЦСКА, когато ЦСКА спокойно можеше да разгроми Левски, водеше с 3 на 0, мисля, че за още първото полувреме, след това поотпусна гъста. Не вярвам да има чак такова изразено предимство, каквото бе през пролета, защото Левски бе наистина изключително слаб отбор. Не се срамувам да го кажа, то не е и за срам. Левски беше наистина позорно слаб отбор и както се шегуваме с приятели, например с Ники Александров, си казваме, бе, ЦСКА успя да спечели в тая пролет, която бяхме водени от Стамен Белчев само срещу Левски на практика. Един от малкото победи, които постигна отбора. Но това като че ли заблуди до голяма степен и нещата, които се случиха на армията. Локомотив София срещу Крумовград в един двубой, в който се срещат два отбора, които се намират в различно настроение. Локо София, знаете, смени Иван Колев с Тони Велков. Тони Велков дебютира край морето с загуба Спартак Варна. Локото поведе с 2 на 0 още до 13-та минута, но дори не успя да устиска равенството, след като загуби с 2 на 3 обрат от 0 на 2 до 2 на 3 любимите на чичовенци. Загуба за Тони Велков. Не съм убеден доколко точно Тони Велков би помогнал на столичните железничари, макар че в някакъв момент това негово назначаване би било редно да доведе на някакъв положителен импулс, защото по принцип тренерските рокади в всеки един нормален отбор би следвало да се правят и да се очакват някакви положителни резултати. Иначе ако отбора продължи да пропада, няма смисъл от тези рокади. Крумовград обаче постабилизира резултатите и напоследък се представя добре, но именно поради факта, че някакси тази треньорска смяна в окото очаквам да доведе до резултати, ще играе 1 хикс и по 3,5 гол, изключвам двойката, все си мисля, че окото има сили да се добере поне за хикс. Майнц срещу РБ Лайпциг, един двубой от немската Бундеслига. Интересен отбор са Майнц. Падат вкъщи, печелят навън и сега пак им се пада трудно поредно домакинство, защото пък им гостува РБ Лайпциг, един от двата лидера във времето класиране, макар и в началото на сезона, но все пак Лайпциг дели първото място с Байер Мюнхен, все още са без загуба тези два отбора, 4-2-0 баланс за РБ Лайпциг след първите 6 изиграни мача, и в този двубой ще заложа на корнерите над 9,5 корнера, защото на мен винаги ми се струва много по лесно постижимо да атакуваме корнери, отколкото например да играя двойка. Да, двата коефициента са почти идентични, но честно да ви кажа, да се надявам да има корнери, отколкото да излезе двойка, поне в този матч ми се струва струва ми се по-вероятно. Макар че двойката никак не е за отписване и вероятно ще се случи, но по-добре е да си броим корнерчетата и да спечелим. Милан Удинезе. Матч от италианската серия, който със сигурност или това е един от мачовете, който винаги бихме поставили в графата сигурни. Макар че, едно, Милан е след Удинезе във временното класиране. Две, Милан загуби от Фиорентина преди паузата за националните отбори. Три, Удинезе влезе в тази пауза прекъсване за националните отбори след победа, което категорично увеличава настроението. Четири, Милан загуби последното си домакинство от Удинезе. Това се случи през сезона на миналия сезон с 0 на 1. Ето 4 факта, които превръщат този двубой в изключително интересен. Със сигурност може да завърши 4 на 0, може и Милан да се издъни,
както направи в предишното си домакинство. Така че, когато говорим за сигурни мачове, ако трябва да се поразмърда мозъчето и да се провери всичко как е около този двубой. Защото всичко води към единицата, но дали ще излезе вече е въпрос на това. Дали Милан ще си бие? Аз не гарантирам. Но пък аз ще играя в моя фиша наистина, тук вече на сериозно, единица и под 4,5 гола, защото смятам, че все пак след тази пауза и изхождайки и от загубата от Фиорентина преди прекъсването, Милан трябва да спечели. Осасуна срещу Бетис. Очаквам здрав сблъсък в Испания. Интересното е, че домакините са по-напред от Бетис класирането, което според мен в последните години не се случва много често. Сега не съм роил да видя всеки кръг къде в последните сезони, кой къде е бил, но по принцип Бетис следва да е по-добри отбор с повечето амбиции към евротурнирите, дори и към 6-то, 5-то, 6-то, 7-то място, защото Бетис там се цели след първата четворка, примерно Атлетико, Реал, Барса, Реал Соседат и следват Бетис, Вилерал, това са и Билбао, да кажем, знаете тези отбори. Осасуна в серия от 4 поредни мача без загуба, 2 победи в къщи, 2 равенства, като една от победите в къщи беше над моите хора от Барселона с 4-2. Сериозно оттупване на каталунците, като тогава Осасуна игра доста добре, така че Бетис явно го очаква тежко гостуване в Памплона, особено пък и Бетис не е най-постоянен отбор от началото на сезона. Тук играя гол-гол. Имайте предвид, че Бетис от началото на сезона в трите си, мисля, че да, от трите си гостувания все още няма загуба, победа, извинете, няма победа. Последната победа датира от началото на месец май, на един от последните кръгове на миналия сезон, така че Бетис хич-хич не играе добре като гости, то вече това е в порядъка на 6-7 гостувания поредни. Тук голове. Права колонка в събота. Тя започва с изключителния матч между Копер и Приморие. Не знам дали тези отбори знаете точно в кое поместо се състезават, но Копер, не Копер, нали? И Приморие, това не е по море от България. Това е матч от Словения. Единица твърда, защото домакините от Копер, словенския град Копер, са само на 2 точки от Олимпия Любляна, а и ги победиха в миналия кръг и така наистина са един от кандидатите за титлата, което си е новина в Словения. Ян Бойс Люцерн. Тук ще се спра наистина сериозно с този мач, защото вижте какво се случва. Ян Бойс е последен, Люцерн е първи. Според букмейкерите Ян Бойс е фаворит, защото вероятно е шампион от последния сезон, т.е. той е актуалният шампион. Само че такъв срив се наблюдава в Ян Бойс, че от шампион сега е последен. И наистина отборът се е кандидат за изпадане. Каквото и да говорим, той губи масово. Бе уволнен треньора тук преди няколко дни и бе назначен на Жоел Манин, временен наставник или постоянен, ще видим дали ще го оставят, който водеше младежката формация на Young Boys. Нямам идея за това сътресение в Young Boys, но в Шампионска лига оставайте там, отбора пада, това е ясно. Но в Швейцария да е последен, като швейцарското паренство имаше отбори като Вадот с такива, нали, които са тотално аматьорски, а през миналия сезон да си станал шампион, аз не го разбирам. Случва се нещо в клуба, ще прочета между другото и ще ви кажа скоро да видя някакви анализи, ако има правени за отбора, какво се случва. Тук играе Хикс 2, Young Boys срещу Люцерн. Се надявам Young Boys да не вземе да възкръсне точно срещу временния лидер в класирането, което малко ме съмнява, но букмейкерите вече казах фаворизират Young Boys и така двойният шанс за Люцерн скача на около 1.80, което задължително играя. Сервет срещу Сион, още един матч от Швейцария, а това се превърна в едно от любимите ми първенства, единичка. Защото там нещата в Швейцария са доста интересни. Три отбора в челото са с по равни точки, с по 18, Сервет е четвърти с 17, след като Базел приключи неговата хегемония преди 2-3 години. После Young Boys имаше 2-3 сезона, в които диктуваше правилата. Тези два отбора, знаете, сега са долу в, вече казах за Young Boys, последни Базел едва кретат. Сега тези отбори, които водят реално в щафетата в Швейцария, са доста равностойни. Един кръг Сервет е лидер, друг път Люцерн, Лозана и така нататък. Много интересно в Швейцария. Завършвам с една единичка между Молде и Санефьор. Това е матч от норвежката Елицерен. Игра с домакините от Молде. Довиждане!